Айде. И пред нас забелязвате Венци. И това е живо. Операторът е the best of the best. И Венци! Само че аз през колко да мога да мина. И снимаме живо! И ето го Венци! Иван се показва отгоре, ето го Иван. Получаваме едно невероятно видео от Иван, който приближава с 300 км в час. Пуснали сме го просто на забавен такова и че той е много добър. Какво? За теб говорим. Да. И продължаваме надолу. Вашите погледи са насочени към Живомир. Несторов. Както забелязвате, операторското ми майсторство е невероятно. И от тук се пускаме надолу. Забелязвате най-невероятно история на света и така напред, назад, настрани и вече стигаме до лифта. Сега минаваме, тук се прави пип и продължаваме бързо с невероятна скорост да стигнем следващата количка. Ето идват и моите дружки. Тримата барушки. Ето го лифта. Подбягайте, следите. За малко. И спускаме я. Айде, Иван, бъде човече. Ръка, всичка ръка. Оп, оп, оп. Сега тук трябва да седна дупката. Забелязвате. Хоп. Сега, готови сме. Вече сме готови.